Милиционер ли си, католик ли си, дебил ли си, юрист ли си или си просто психопат? Колко ти платиха Lidl, за да лъжеш? Емко, много ходиш и то сам. Ако ме поканиш, ще дойда с теб да се позабавляваме двамата в тази горичка. А каква е разликата между алкохола и наркотиците? Емко, кажи как беше облечен на прайда. Здравейте, приятели, и добре дошли отново в канала ми. За тези, които не ме познават, аз съм Емко и се занимавам с видеосъдържание на тема пътувания. Днескашното видео доста от дълго време го обмислям дали да го направя или не, но в крайна сметка викам защо пък да не го направя. Ще стане едно доста забавно и смешно видео. Днескашното видео искам да разгледаме най-шантавите, хейтваните, както и най-смешните коментари, които съм получавал в социалните мрежи. Коментарите са извадени от Facebook, TikTok и YouTube. Но преди да преминем към самото видео, може да се абонирате за канала ми с камбанката, за да не пропуснете нито едно видео, както и по този начин помагате много за разрастването на канала ми. Първият коментар, с който ще почнем, е от видеото за Дряново. През зимата снимах така доста интересно видео се получи. Дряновските забележителности, Дряновският манастир и един човек се намери така да коментира. Не бих казал, че е хейт, бих казал, че е доста смешен коментар даже. Че започва коментара с сърчице и завършва с сърчице. Емко, много ходиш и то сам. Ако ме поканиш, ще дойда с теб да се позабавляваме двамата в тази горичка. Първо, никога не съм сам, когато пътувам, защото кой ще ме снима иначе. А второ, и да бях сам, нямаше да дойда с теб, със сигурност да се позабавляваме. Аз се забавлявам достатъчно, че да ми трябват допълнително забавления. Следващите 4 коментара са от видеото ми, което снимах същата седмица, когато снимах и видеото Дряново. То е от Lidl. Сравнявам цените в Lidl в България и в Финландия. Единият коментар е: колко ти платиха Lidl, за да лъжеш? Ти даже и българския си заправил, българския с главна Б. Че говориш на акцент. Много сме продажни българите, с голямо Б. Било тук или навън. И с големи букви тикви. Първо, ще бъде много хубаво, ако Lidl наистина ми беше платил. Но за голямо нещастие не ми е платил нищо. И второ, как мога аз да лъжа при наличието, че в самото видео аз показвам цените. Аз показвам цените на всеки един продукт, както в лева в България, така и в евро в Финландия. Така че нямам какво да коментирам, освен че Lidl, за съжаление, не ми е платил нищо. Вторият коментар е: браво, ами квартири, тоци, води, данъци, ало. Горе ще оставя това коментара, защото няма да казвам тези грозните думи, за да не ви свали YouTube съдържанието. Многоточие и чужбините същия многоточие. Ами, какво да ти кажа, пич, предполагам, че си мъж. Първо се научи да пишеш на кирилица, защото българският език си има собствена азбука и тя със сигурност не е латиницата. А иначе така, тези пикантни думички, които използваш, мисля, че не са на място, но българите обичаме да употребяваме доста такива работни. Третото е дата многоточие в селянина. Не съм от село, нямал съм никога село за голямо мое нещастие, винаги съм искал, но за съжаление нямам. Баба ми живееше в Финландия, така че по-скоро трябваше да кажеш чужденеца, не селянина. И последният коментар към това видео е: мързи ме да гледам видеа, пък и не обичам, но ще добавя. Преди месец някъде купих от Lidl в Гърция препарат за миене на чинии, от тия в 4 литровите туби, 2,50 евро мисля.
Ми няма нищо общо с той, дето тук продават за 4 лева. Ами, пич, като те мързи да гледаш това видео, със сигурност не си го гледал и мисля, че така е доста неуместно да коментираш. Този коментар няма какво да го коментирам, няма какво да кажа по него. Следващият коментар, който бих казал, че така е най-хейтващия, е от видеото, което съм заснел на Коледния пазар в Талин. Коментарът е с главни букви. Милиционер ли си? Католик ли си? Дебил ли си? Юрист ли си? Или си просто психопат? И честно да ти кажа, абсолютно никой от тези изброените неща не съм. Не съм милиционер, не съм католик, дебил. Тя да знам, може за теб да съм дебил, ама според мен не съм. Юрист ли си? Не съм. Ако бях юрист, със сигурност щях да заведа дело за този коментар. Или си психопат? Просто психопат. Не съм станал психопат, ама нали, никога не е късно човек да стане, нали. Това беше така доста хейтващ коментар за мен в самото начало, докато го осмисля. И защо според мен той го е писал това нещо е защото на Коледния пазар видях Син дядо Коледа. Аз никога през живота си не съм виждал такова нещо и коментира, викам, вижте Син дядо Коледа. Но след това във видеото се поправям, че това всъщност е Дядо Мраз. Значи аз нямам си идея как изглежда Дядо Мраз, аз не съм роден по него време, когато в България е било Дядо Мраз. Все пак 9 пеца. Извинявам се за което. Следващият коментар, той пак горе-долу по същата тема, е от едно малко финландско коледно пазарче и една дама, предполагам, че това ще е коментирала. Коледа не е дядо, нито баба. Имаме си наши български обичаи. Дядо Мраз и баба Марта. Дядо Мраз е бил в миналото. В България е дядо Коледа в момента. А иначе баба Марта, наистина, това е един изключително хубав празник с така доста интересен обичай, който със сигурност никъде другаде по света го няма. Какво да коментирам? Все пак това е от финландски град заснето това видео, ако не си така грамотна, дядо Коледа е от Финландия, така че сори. Следващото е от острова Фуертевентура. В него показвам красотите на острова. Там въобще не опитвам никаква храна, не посещавам никакви магазини, само природни забележителности. И коментарът е: не можахме да разберем какво искате да кажете с един испански магазин в Русия. Русия с Z е написано. Защо не покажете магазините извън Испания в Русия? Да видите какъв глад ги гони за по 1000 рубли. Виж какво. Аз никога не намесвам в видеята си за Русия абсолютно нищо. Също така, мисля, че е доста неуместно да пишеш такъв коментар под видео, което е от остров Фуертевентура и там няма нищо общо с магазини, цени, пък камо с Рузия, с дзетата. Така че, какво просто да коментирам тук? Хората са си дебили, бих казал. Със сигурност някой много се обиди от това видео, но честно да ви кажа, въобще не ме интересува. Всеки хейт е добре дошъл. Така че даже бих казал на здраве за всичките хейтове. Следващото видео, което съм споделил, е от Вилнюс, столицата на Литва. Който не знае, Литва е една от трите прибалтийски страни. Единият коментар е: отсвирил съм при Балтика. Подли и гадни режими на управление. Неща им красотите, има толкова други. Значи това според мен е пак от някой
русофоби или как точно ги наричаха в България, не знам. Значи ти не можеш да отсвириш цяла нация. Значи те си имат история с Русия, нали? Нормално е и ни да харесват, други да ни харесват. Така че мисля си, че този коментар е доста неуместен. И под това видео също така имаше още един коментар. Но първо трябва да ви кажа, че във видеото също така опитвам интересни традиционни ястия за Литва. И един господин ми писал: глупости на търкалета. Ние когато бяхме в Литва на гости у едни литовци направихме баница, заквасихме кисело мляко и направихме капама и целият квартал се изреди да идва на гости у хората. Както за Балтика има един хубав зрял кашкавал, хубава бира и още няколко дреболи и това е. Много хубаво пит, че си нахранил целият квартал. Сега, как ще нахраниш цял квартал? Нямам си найдя, ще кварталите, нали, не са с по 10-15 души, а Вилнюс е голям град. Нямам си идея как е станало, но машала, както се вика, евала ти, хубаво си направил заквасено кисело мляко. Само не знам откъде си взел закваската, но давам ти 6 за това. Цял квартал на Литва. Следващото видео, което го заснех юни месец, беше от зоопарка в Талин. Там се случили два от най-големите инцидента с бели мечки в цял свят, в историята на всички зоологически градини. Единият инцидент е когато едната мечка е отхапала ръката на един посетител, а второто е когато мечката е избягала от заграждението си и трябвали да се застреляли с упойваща стреличка, за да се предотврати някакъв инцидент, но упойката е била доста силна за мечката и мечката починала. И някой коментирал: ужас! Ако си бил там да надуеш на мечока уя, да е оживял. Боже! Наистина, можех ли да спася това мече, тази мечка? Защо не съм се сетил, нали? Аз не съм и сигурен, тогава бях такова малко дете, нали, когато се е случил този инцидент. А със сигурност като дете бих го направил, ако знаех, че ще спася баба Меца. Бих казал, че това е така един от най-забавните коментари, които съм получавал. Следващият коментар е от Талин. Не знам, някакси хората, имам чувството, че така не харесват прибалтийските страни, а там хората са толкова дружелюбни, толкова готини. Нямам си на идея. Аз съм убеден, че със сигурност много малко българи са посетили Прибалтика, защото доскоро бях така доста по-недостъпни дестинации, защото нямаше директни полети, но вече има. Но единият коментар е, значи това е на видео Талин, където съм снимал стария град на Талин, забележителности, малко история и така. Единият коментар е: тук местните били много примерни и не дочакали немците, а сами поизбили своите евреи. Нямам си идея за какви евреи ми говориш в Естония. Може и да е така, не съм запознат, нали, изцяло с историята на Естония, макар че имам доста приятели естонци, но щом ти си в час, добре. Следващия коментар е: преди 1000 години жителите на този град са живяли по клоните на дърветата и торфени дупки. То преди 1000 години, аз мисля, че всички са живели тъй. Нали, силно казвам, ама какво да ви кажа, хората просто са така доста интересни, обичат да коментират и странното е, че точно такъв тип коментари получавам от хора, които са на възраст между 60, 70, 75 годишна възраст. Според мен това са пенсионери, които се чудят какво да правят по цял ден, нямат си работа и решават да пишат хейт коментари. Ако трябва да съм честен, подобен тип коментари от млади хора почти не съм получавал, просто са няколко само. И третия коментар под видеото за Талин е: нямат и милион тези естонци, а мразят за 100.
Всичко и всички мразят, себе си също. Отявлени нацисти и антиевреи, всичките им управници са членове на КПСС, гадост. И човечета, където повръщат. Ами виж какво, естонците са доста така, милиони и половина, малко повече даже са май, не съм точно сигурен, но със сигурност са около милиони и половина. Да мразят, не бих казал, естонците са доста дружелюбен народ. Иначе там пак някакви евреи тук се намесват, нали, нямам се идея как седат нещата в миналото, но все пак да не забравим и германците са имали някакви проблеми с евреите, но защо така тях не ги хейтвате, нали, както естонците в случая. Тогава са какви са управниците, нямам се идея откъде знаеш, откъде си запознат с политиката на Естония, но браво, щом се запознат. И последното видео, което качих, е от Sunny Beach. Какви са цените по Южното ни Черноморие. И тук имам 3 коментара. Първият е: Емко, кажи как беше облечен на прайда. Ами пич, гледах тази година от тебе и реших да облека абсолютно същите дрехи като тебе. Така че каквито си имал ти, такива съм имал и аз. Вторият коментар е: Слънчака не е за хора без пари, къде си тръгнал, като ще се оплакваш. Виж какво, аз го казах и във видеото, аз нямам проблем да платя примерно 20 лева за един коктейл или 50 лева за една храна, но просто искам качеството да бъде на ниво. Така че не съм тръгнал без пари, със сигурност не се притеснявай, имал съм пари, платил съм си всичките сметки. И последният коментар, който е по това видео, е: каква е разликата между алкохола и наркотиците? Просто човек да може да ти кажеш, че и алкохола, и наркотиците са доста вредни, но наркотиците са доста повече. Картинката, профилната снимка е така доста интересна, бих казал. Бих казал, че това е човек, който ги обича точно и двете неща, за които пита каква е разликата. Това бяха коментарите, които съм получавал напоследък. Надявам се това видео да ви е харесало. И ако е така, може да коментирате дали искате да направя и втора част, когато понасъбера след няколко месеца още такива смешни коментари. Също така може да се абонирате и за канала ми Скамбанката, защото по този начин много помагате за развитието на канала ми, приятели. Обичам ви и следващия петък, т.е. след 2-3 дни се пада, ще излезе и последното видео от България. Обичам ви и ще се видим след няколко дни.